Здравейте, приятели! Спасението по благодат ли е или чрез дела? И двете заедно. Не можем да кажем, че е само едното или само другото, защото само едното, ако отиваме в едната крайност, ако е само другото в другата крайност. Спасяваме се по благодат, приемайки Исус Христос за наш Господ и Спасител. Но чрез дела ние продължаваме да се освещаваме и да изработваме нашето спасение, казва Павел. И така, приемайки Исус Христос, ние приемаме и Святия Дух. Той каза, че ще ни прати Святия Дух, който да ни напътства, да ни води и да ни наставлява. Приемайки Святия Дух, ние приемаме законът на Господа в нас, в нашите сърца. В последни дни Бог ще запише закона в нашите сърца. Това е, което се случва, когато ние приемаме Святия Дух. Той идва и записва закона на Бога в нашите сърца. За да може ние да имаме благодатно време, благодат и сила да го желаем и да го вършим. До тогава законът е бил чужд за нашето естество, защото ние сме били поробени под греха. И чрез нашите си дела ние няма как да изработиме спасението си. И така Исус изпълни закона, за да може да ни прати Святия Дух, който вече на свой ред да вложи закона в нашите сърца и закона на Бога да не бъде чужд за нас, за нашето естество, а да можем да го желаеме. Също както плътта желае греха, по същия начин нашия дух, в който се намира Святия Дух, той желае закона на Бога. Вече нашия дух желае да върши закона, да се наслаждава в закона, както Давид казва. Затова веднъж спасени, ние получаваме Святия Дух, получаваме и закона на благодатта. И нашите дела биват водени от закона на благодатта, а не от закона на робството. По този начин, чрез благодатта на закона, която Святия Дух е вложил в нашето сърце, ние, изпълнявайки го и ходейки, изработваме нашето спасение. Защото тогава Словото казва, че Исус прикова закона на кръста. Исус не прикова нуждата от това ние да изпълняваме закона. Исус прикова силата на закона, която ни възпираше, невъзможността на закона, която ние не можехме да изпълниме. Това прикова Исус и ни даде благодатта на закона в нашите сърца. Това е, което трябва да имаме предвид и да знаеме за спасението, че то е ръка за ръка, делата и благодатта върват ръка за ръка. Благодатта, приятели, не ни освобождава от това да вършим закона. Благодатта ни помага да вършим закона. И нека да кажа нещо, приятели. Живот на вяра, живот по благодат, не значи, че ние можем да живееме с греха ръка за ръка. Не значи, че ние можем да си кажем: Бог ме е изкупил веднъж за винаги и край, аз съм спасен. Не е така. Ние можем да загубиме спасението си, ако нашите дела се разминават от закона. Ако ние не желаем да вършиме закона. Но вижте, Словото казва, че никой не е съвършен. Всички грешиме. Но това да грешиме не значи, че ние трябва да се отпускаме в този грях. Ние трябва да го преборим и да го победим. Словото казва, че победителите ще наследят Божието царство. Тия, които са се справили с греха. Бог ни дава тази сила чрез благодатта на закона. Бог ни дава силата чрез Святия Дух да се справиме с греха, да се справиме с пожеланието на плътта, да се справиме с всички тези неща, които ни възпират от това да спазваме закона. Благодатта е за това, за да победиме силата на греха, да превъзмогнеме желанието на плътта, да не се отпускаме в желанието на плътта, но желанието на духа трябва да надделее над желанието на плътта и да спазваме закона, да ходиме в закона чрез благодат. Това е, което трябва да правим, за да изработваме спасението си. В противен случай ще се окажем в ситуацията на Адам и Ева, които не спазиха закона и бяха изгонени от рая, от Едемската градина. Те имаха закона, знаеха какво трябва да правят и какво не трябва да правят. Както Бог даде закона и на нас, така Бог даде закона на Адам и Ева и те го нарушиха и затова загубиха спасението си. Затова бяха изгонени от рая. По същия начин, ако ние не спазваме закона, ако нарушаваме закона периодично, системно и перманентно,
ние закоравяваме нашите сърца и ние можем да бъдем отхвърлени. Както можем да бъдем присъдени към лозницата и да черпиме от нейните жизнени сокове, от нейния живот, по същия начин, ако ние не даваме плодове, ще изсъхнеме и ще бъдем отрезани и ще бъдем хвърлени в огъня. Затова казва Павел, изработвайте спасението си с страх и трепет. Накрая ще завърша с това. Ние трябва да се фокусираме и да се съсредоточим върху желанията на духа и да потискаме желанията на плътта. Какви са желанията на духа? Желанията на духа са да живееме. Давид казва, аз копнея да следвам Твоя закон. Законът Ти стана утеха за мене. Законът Ти е мой пътеводител. Това са желанията на духа. И трябва да потискаме желанията на плътта. Желанията на плътта са егото. Лично облагодетелстване, комфорт, богатства, сребролюбие, сигурност. Това са неща, които по принцип сами по себе си не са лоши. Но когато ние ги желаеме, когато ние желаеме това да е нашия начин на живот, когато ние си представяме, че това е формата на успех, че това е успешен начин на живот, тогава ние се оставяме на нашите страсти, на нашите плътски страсти. Затова аз лично много харесвам молитвата на Соломон. Той се молеше, Боже, дай ми достатъчно, толкова колкото да имам, не повече, за да не се възгордея и не по-малко, за да не почна да крада, защото и двата пътя водят до загуба на спасението. С това ви оставам, приятели. Нека да се наслаждаваме на закона и да копнееме, да го изпълняваме, да се наслаждаваме в неговото изпълнение.